Айде да чуваме съшето, че е на линия, казват ми моите колеги. Александър е отново там. Здравейте, забелязах. Здравей. Здравейте на вас. Здравей, Саше. А това ти си същия Сашко, който ни извънна по-рано, може би? Да. Здравей отново, добре дошъл. Скачаме в играта да видим дали имаш някаква хубава идея. Да. Така. Може да парапета. Какво да направим? До парапета да отидем да гледаме. Пак надолу искаш да видиш, а? Да. Ето там на скалата отстрани нагоре, към скалата, надясно. Това там не са ли метални стълби? Електрически стълбове са това. А. Ето ги надолу. Така не се вижда. Ами тогава няма ли да скачим догоре до гробницата, там някаква пътека надолу? Пътека търсиме към... Надолу, от другата страна. От другата страна. До гробницата или от тук ще търсиме нещо? Да, от гробницата. Сигурно. Около църквата, там надолу някак. Чак от там? Но тук не знам, може да се слиза. Не, гробницата е доста далече от мината. Я да видим тук. Там може да има някакъв път, не знам. Може. Така, значи от тук сме нагоре към гробницата. Сега на къде да вървим? Наляво или нагоре по пътя? Наляво няма. Дай наляво да видим. Добре. Тук сме точно при тези скали, които ни трябват. Да видим дали ще открием някаква пътека. Тук не можем нагоре да се качим. Надолу още. Това не трябва надолу. Тук пък... Не можем и от тук по тези скали. Връщаме се назад. Ми ние почти излязахме тук на пътеката към гробницата, така или иначе. Ето я. Да видим какво може да има нещо надолу. Къде долу? Ами надолу нататък имаш нещо. На къде надолу, приятелю? Ами където бяхме тръгнали. Иди да заби скалите. Ами ние бяхме тръгнали май нагоре. Насам ли искаш да видиш? Да има... Не, надолу. Може да има нещо надолу. Ето надолу, приятелю. Тук сме отново покрай къщата. Ето я тук отляво къщата. Отгоре покрай скалите. И стигнахме до отново до това местенце тук долу при асансьора. Да, Аха. Ами тогава нагоре сигурно трябва. Добре. Нагоре, викаш ти надолу нагоре. пак по онази пътека ли искаш да минеме? Да. Добре. По този път или тук някъде покрай скалите да търсим? Нагоре. Добре. Продължаваме нагоре. Нещо друго по пътя? Моля? Не съм забелязал, може да има от другата страна да се слиза до онази къща там долу. Чак, дето беше нещо като... Саше, не те чувам много добре. Продължаваме нагоре или надолу? Нагоре. Трябва да от църквата някакъв път мисля, че трябва да се търси. Ето ни, при църквата. Надясно продължаваме.
Направо към църквата, към гробището, там по църквата. Не се ли отдалечаваме много от... Тук бяхме, Саше. Върни се малко назад, там нямаше някакъв пътека на дом. Малко по-назад. Тук огледахме всичко. От тука? Не, тук гледаме надолу към пътеката, от която минахме преди малко. Ага. Ако ти искаш да стигнеш до онази сграда, прекалено много сме се отдалечили. Тя е в ето тази посока някъде. Не, да тръгнем нататък, да търсим, не знам. Какво? Да търсим нататък нещо. Някаква пътечка трябва да си търсим. Сигурно за надолу. Саше, време е за да пуснем едни рекламки, приятелю. Ако имаш още идеи, обади се отново. Радвам се, че ни звънна. Поемаме глътка въздух. Чао за сега. И продължаваме напред и назад след рекламите.